Здравейте! Ето и най-важното за времето днес накратко. Остава предимно облачно с превалявани от дъжд. Жълт код за значителни валежи важи до полунощ в областите Кюстендил, Благоевград и Смолян. Днес вятърът е предимно умерен, а в източните райони временно силен. Максималните температури в страната ще бъдат между 12 и 17 градуса. В София около 13, в Пловдив 15, във Варна максимална температура 14 градуса. През следващите 3 дни времето ще се задържи сравнително студено и предимно облачно. Плюс трайни дъждове, които в четвъртък очакваме да са предимно над западните области. В събота прогнозата е за повече слънчеви часове, утихване на вятъра и постепенно повишение на температурите. Към неделя вятъра ще е доумерен, в източна България временно и силен. А тази сутрин продължава. Останете с BTV. Точно като фразата загубени в превода, някой трябва да ни преведе какво се случва в българските институции. От една страна първо имаше разминаване в официалните изказвания около опита за покушение срещу главния прокурор Иван Гешев, първо между МВР и между българската прокуратура и националното следствие. Сега виждаме обаче, че и вътре в българската прокуратура има различни тези и противоречия. Те дойдоха вчера след позиция на заместника на Иван Гешев, Борислав Сарафов, който излезе с позиция до Българска телеграфна агенция и до българските медии, в която заявява, че е бил подведен от Иван Гешев, затова бил ли е Иван Гешев със своето семейство, докато е пътувал по пътя София-Самоков. Какво се случва в прокуратурата и сигнал ли е това за по-дълбоки процеси? Мой гост е доцент Наталия Киселова, преподавател по конституционно право. Добро утро! Добро утро! Как си обяснявате вие това разминаване, разграничаване дори вътре в прокуратурата, защото това си е опит за разграничаване на Борислав Сарафов от думи на Иван Гешев? Тъй като изявленията на господин Сарафов са две, те касаят различни аспекти от инцидента от 1 май. Първото изявление се отнасяше до това дали в инцидента са участвали членове на семейството на главния прокурор. Вече във второто изявление ние ставаме свидетели, хайде така да кажем, защото това е дума срещу дума. Думите на главния прокурор срещу неговия заместник, който е ръководител на Националната следствена служба, за това как е започнало и върви разследването по отношение на инцидента на 1 май и, да кажем, едно по-широко обобщение, което касае две неща. Първо, че без да има право, главният прокурор е въздействал върху разследването, което той се явява потърпевши или жертва. Като е наредил на заместника на господин Сарафов, сега тук дали има писмено нареждане или е устно, и в двата случая това не е допустимо, да бъде допуснат външен експерт. Израелски експерт. Митичният израелски експерт. И тъй като това е въпрос на преценка от страна на наблюдаващия прокурор, а не на жертвата или на потърпевшия, то това е първия проблем, който идва от изявлението на господин Сарафов. Пак казвам, дума срещу дума, защото... Казваме, ако въобще този израелски експерт е бил в България, правил някакви експертизи, те имат ли някаква тежест при разследването? Начинът, по който се правят експертизите, не е този, по който е направена тази. Ако има експертиза, разбира се, защото към настоящия момент става дума само въз основа на заявление на този външен експерт да се обоснове работата само по една версия. И втората всъщност теза, която господин Сарафов повдига завесата, ако мога така да се изразя, е за да се отдръпне прокуратурата от политическия терен, на който е стъпила. Даже меко се изразявате, вече... всъщност точният цитат е прокуратурата да излезе от политическия терен, където е нагазила дълбоко. Там ли е прокуратурата? Вие там ли я виждате? Сега от изявленията на господин Сарафов можем да направим няколко извода. Първият извод е, че има... Точно цитат на Борислав Сарафов, в момента зрителите го... Че има проблем, тогава, когато главният прокурор е бил обект на инцидент. Сега аз не го наричам покушение, опит за убийство, терористичен акт, защото нека да видим обвинението, по което е образувано наказателното производство.
Втория проблем е този, който е участник и потърпевш, да нарежда какви да бъдат процесуално-следствените действия. Според мен господин Гешев сбърка, защото трябваше веднага да има или в рамките на часове да има официално изявление, дали от него или от говорителя на прокуратурата, в което да стане ясно. Има инцидент, има, няма пострадали, има, няма материални щети. В толкова часа това се е случило. За да не се налага ръководителя на следствието и неговият заместник да обикалят по студията и да създават психоза. Мислите ли на следващо обаче, място, да? Другия проблем вече, който според мен ще доведе, може би, до разкриване на още интимности от прокуратурата и намесата на господин Гешев в досъдебното производство, трябва да доведе на първо място до оттегляне от неговата длъжност, за да може да не се създава съмнение в обективността. И тъй като вече живеем в, няма да кажа месеци, но сигурно години в тази сага за отговорността на главния прокурор, всъщност се вижда, че Националната следствена служба, която се предлагаше да бъде онази, която да разследва, ако има извършено престъпление от главния прокурор, тя частично е на негово подчинение, бих казала устно. Защото ние не сме видяли писмени заповеди. Доцент Киселова, мислите ли, че тук говорим просто за един момент, в който комуникацията между главния прокурор и неговия заместник не е сработила? Може това някой дори да намерят оправдание с визитите задгранични на Иван Гешев, който в този период активно пътуваше? Или говорим вече за опит за еманципация на определени хора вътре в тези среди, които да се еманципират и да се обособят, да се отделят от главния прокурор и да демонстрират различно от неговото мнение? Значи, първото нещо, което трябва да кажем, е, че прокуратурата и главния прокурор не са едно. Това са две различни неща. Видяхме обаче от гледна точка защита зад Иван Гешев. Прокурори се събраха да го защитават. Те изразиха съпричастност с неговото, да кажем така, състояние, в което, при което имаше заплаха, нали, поне той така твърди, заплаха за неговия живот и по разказите на други хора, на членовете на неговото семейство. Всъщност, трябва да се знае, че всеки прокурор, а не само главния, може да бъде обект на противоправни действия и за разлика от главния прокурор, всички останали прокурори или мнозинството от другите прокурори нито имат охрана, нито имат най-бронирания автомобил, нито живеят при такива условия, при каквито той. Защото намека, който министъра на вътрешните работи спомена, каза, че маршрутът е обичаен, а не инцидентен. Това също в началото беше казано, че инцидентно в последните минути са решили откъде да мине автомобила. Така че всички тези въпроси създават повече проблеми на самия господин Гешев, отколкото да му помагат. И от тук редно е и етичната комисия във Висшия съдебен съвет да се занимае и прокурорската колегия. На финала на нашия разговор, какво ви показаха последните десетина дни, тъй като толкова измина от случая с Иван Гешев, за функционирането и комуникацията между основните ни институции? Значи, критиките към министъра на вътрешните работи, че направил изявление, според мен не са коректни, защото той беше поканен в Народното събрание. Ако пък не отиде министъра на вътрешните работи, ще стане още по-сериозен проблема. Значи, в настоящия момент не е необходимо да се хвърля всичко върху прокуратурата, а трябва да се докаже, че има обективно разследване. И това обективно разследване не може да бъде проведено по този начин, по който беше започнато. Благодаря ви, доцент Наталия Киселова. Да се оттегли като начало, за да не въздейства. С коментар на случващото се в прокуратурата и припомняме случаят, опита за покушение. Използваме онази формулировка, която ни дадоха до момента от следствието и прокуратурата. Случило се преди десетина дни, а сега поглед към едни взаимоотношения, които продължават да врят и да кипят. Взаимоотношенията между България и Северна Македония, но вече има и трета страна и тя се нарича Европейските институции. Как Европа ще отговори на възможността да
наложи ново вето на Северна Македония, след като Северна Македония отказа достъп, влизане на член на Европейския парламент, на евродепутата Андрей Ковачев, на председателя на фундация Българска памет, доктор Милен Врабески и трима български граждани. Включваме сега Андрей Ковачев с неговия коментар на случилото се. Господин Ковачев, здравейте. Здравейте, добро утро от Страсбург и честит ден на Европа. Честит ден и на вас. Кажете ни обаче, ще има ли ефект случилото се на 6 май въобще върху комуникацията между европейските институции и Северна Македония, държава кандидат за член на Евросъюз? Категорично, защото беше прехвърлена една червена линия, прекрачена една червена линия, а това е член на Европейския парламент да не бъде допуснат в страна кандидат. Тук не говорим за Венецуела или за Китай или за друга държава. Страна кандидат за Европейския съюз и партньор в съюзник в НАТО. Това доведе до много сериозни реакции от комисията, от комисаря по разширяването, от Европейския парламент, председателя на Европейския парламент и, разбира се, от българското правителство, от български политически партии, от Европейската народна партия. Така че тази стъпка е огромна грешка на правителството в Скопие, на президента Пендаровски, на вътрешния министър Спасовски, на премиера Ковачевски, които явно са инициаторите на такива списъци, за които аз смятах, че са само слух през февруари месец. За съжаление, явно не са слух. Огромно беше за мен разочарованието да разбера, че този списък, за който се говореше през февруари, не е слух. Много ще е интересно, разбира се, следващата седмица има съвместен парламентарен комитет между Европейския парламент и събранието в Скопие, където и мои колеги от България ще са в делегацията. Как ще процедират властите там, дали те ще пуснат колегите Ангел Чамбаски и другите да отидат в Скопие. Скопие дължи обяснения, дължи ясни, детайлни обяснения, какво са направили, защо са го направили, въз основа на какво са взели това безпрецедентно решение. Пак Вие казахте, това не е Европа Китай, иска обяснение. Е обсъждали се обаче по коридорите на институциите, на евроинституциите? Вие и в момента сте в Страсбург. Обсъждали се дори налагането на ново вето този път не от страна на България, а Европа да пресече опитите и мераците, съжалявам за израза, на Северна Македония да стане кандидат за член? Аз мятам, че първо трябва да чуем обясненията на Скопие и то съвсем официални. Днеска знам, че България също е поканила техният посланник в Министерство на външните работи и отношението се променя. Това, което наблюдавам и вчера, може би, вие видяхте в пленарната зала на Европейския парламент, от всички политически формации имаше аплодисменти в подкрепа на това, че всеки член на Европейския парламент има право да пътува в страни кандидати за Европейския съюз, за пълноправно членство в Европейския съюз. Голямата идея на Европа, на Моне и на Шумен, което днес отбелязваме, е преодоляване на историческите проблеми, помирение, историческо помирение. Това явно не са разбрали в Скопие някои среди и този урок трябва да научат. Господин Ковачев, вие обяснихте ли си за себе си с какво сте обидели по някакъв начин македонците? С какво сте обидели гражданите на Северна Македония, за да ви смятат за потенциален враг, човек, който не иска да допускат на своя територия? Изключително иронично. Аз само няколко дни преди това проведох един много дълъг разговор с министъра на външните работи на Македония, моят приятел Бояр Османи, в Брюксел, в едно от заведенията на Европейския парламент. Съвсем приятелски разговор. Нямаше и капка съмнение или някакво предизвестие, че нещо такова може да има. А събитието, на което исках да присъствам, аз присъствам там, може би, вече последните 12-13 години. Едно много хубаво, добро събитие, общо честване на нашата обща история и почитане на паметта на загиналите за свободата и независимостта на отечеството ни в край Ново село на българското военно гробище. Този година с двете църкви, които направиха съвместна служба и с кредитираните в Скопие военни аташета. Неразбираемо за мене, нямаше обяснение нито на границата и след това обяснението, което дойде от говорителя на Министерството на вътрешните работи, че потенциално можем аз, господин Врабевски и другите да
допринесеме за някакви проблеми със сигурността на това военно гробище в това малко село до границата, са смехотворни. Те задължително трябва да направят крачка назад и да се извинят, според мене, за това, което са направили. Според мене, заблудени от желанието да се конкурират, може би предизборно с управляващи и опозиция. Кой по-силно ще защити националната идентичност. Да. Управляващите и опозицията са в едно много пъклено, бих казал, съревнование, кой повече да защити македонската идентичност и македонският език от лошите българи. Финалният ми въпрос, господин Ковачев, вие говорите за крачки за назад. И премиерът и президента Пендаровски иска да бъде преизбран. Правят ли обаче крачка напред по отношение на вписването на българите в Конституцията? Преди месец сякаш започна този процес. Има ли там напредък? Моля за кратък отговор. Аз не съм чул и видял да има някакъв напредък по този въпрос. Всички се надяват, че до края на годината това може да се случи, но тази атмосфера, която създават и тези прецеденти, които създават на европейско ниво, водят в друга посока, че има много сили там, които не желаят наистина реално европейска интеграция и им е по-добре да си останат в уста Скопие, Белград, Москва, където явно се чувстват добре и техните служби за сигурност и гарнитурата от определени среди в академичния, журналистическия и политическият елит на тази страна. Но моето послание е отново за преодоляване, историческо помирение, приятелство, добросъседство, преодоляване на тези проблеми, мъжество, както показа в началото Заев. Аз съм се срещал и с Заев, и с Груевски, и с Пендаровски, и с Бояр Османи, и с Милошовски, с много-много от техните и управляващи, и опозиция. Винаги сме имали добри контакти. Затова ми е много чудно как така изведнъж са решили наистина да има такъв черен списък. Добре, това трябва да бъде също поискано обяснение. Съществува ли този списък? Много важен въпрос. Съществува ли такъв списък? Трябва да кажат да или не. Това е много важен въпрос. Да, евродепутат Андрей Ковачев от Европейска народна партия и ГЕРБ с важни въпроси. Има ли списък, който включва български граждани, които са персона нон грата и които няма да бъдат допускани на територията на Северна Македония? Правим този разговор в Деня на Европа, но и след отказа на Северна Македония да допусне петима български граждани на своя територия. Кратко прекъсване, след това новините с Виктория Готева. Здравейте с новините в 9. В очакване сме президентът Румен Радев да обяви кога ще връчи първия мандат за съставяне на правителство. Днес на 9 май заедно с вицепрезидента Иляна Йотова ще отбележат Деня на Европа с тържествена церемония. Гергана Венкова е пред паметника на Незнайния войн. Очакваме включване след малко. Гери, имаме ли готовност да те включим? Здравейте, колеги! Надявам се да се виждаме и да се чуваме. Току-що приключи церемонията по поднасяне на венци пред паметника на Незнайния войн по повод 78 години от победата над нацистска Германия. В церемонията участваха държавният глава Румен Радев и вицепрезидентът Иляна Йотова. Очакваме всеки момент държавният глава да даде и изявление пред медиите. В него се надяваме всички той да каже кога ще бъде връчен първият мандат за съставяне на редовно правителство. Знаете, 3 седмици след провеждането на консултациите с всички парламентарни сили, след изборите на 2 април, вече всички очакват да бъде казана и датата, в която държавният глава ще връчи първият мандат по право на ГЕРБ СДС. Той идва, нека чуем какво ще ни каже. Добро утро! Кога ще връчите първият проучвателен мандат? Въпросът е, че измина цял месец от свикването на Народното събрание, а до момента то не е произвело никакъв резултат. И за мен е абсурдно народни представители да говорят за нови избори, без да са изпълнили поне част от ангажиментите към своите избиратели. А партиите отказват да поемат отговорност за управлението на страната, а изглежда, че в същото време искат да вържат и ръцете на служебното правителство и да го оставят без бюджет. Това е безотговорно към хората и към държавата. Затова ще връча първият проучвателен мандат на 15 май, следващият понеделник. И много разчитам
това време да се използва по най-добрия начин. И от Народното събрание, и от партиите. Нови консултации има ли нужда от нови консултации? Току-що ви казах. Аз очаквам много повече, не само от партиите за съставяне на правителство. Народното събрание трябва да осъзнае своята огромна роля и всичко това, което трябва да изпълни. И приемането на бюджета, и най-важните поне закони от плана за възстановяване и устойчивост. Но как си обяснявате, че тези закони не са в ход вече, имайки се предвид политическата ситуация? Какво е обяснението според вас? Няма логика. Обяснението е, че интересите на държавата всъщност са подчинени на интересите на партиите. Това е обяснението. Президент, по време на консултациите с партиите, Асен Василев заяви, че вие сте му казали, че до 15 юни поне ще работи парламентът. Това имате ли такова уверение? Не съм казвал никакви конкретни дати. Абсолютно. Как ще коментирате на кой закон трябва да започнат според вас главните комисии да работят? Борислав Сарафов. Няма да коментирам диалозите между висши магистрати, но е важно час по-скоро и категорично да се установят както извършителите, така и подбудителите и организаторите на това посегателство срещу главния прокурор. Но има нещо по-важно и от самия инцидент, и това е, че българите очакват най-после прокуратурата да се вземе с реалната борба с корупцията и престъпността. Вие помните, че служебните правителства внесаха множество сигнали за значителни закононарушения и корупция, но към момента няма предвижване по тези сигнали. Това за мен е много по-тревожно, дори от това посегателство. Избори в края на август или началото на септември, какви са рисковете, господин президент? Рисковете са големи. Първо, рискуваме, както казах, бюджета и много важните закони да ни бъдат прияти. Това означава България да загуби цялата тази инерция, всичко, което постигнахме в момента за членството ни в Шенген. Това означава да загубим не просто пари. Това означава да загубим възможност за ускоряване на реформите и модернизацията на страната, когато други държави в Европейския съюз вече ползват тези средства. Да, оптимистите, че може да стане все пак правителство. Големият риск е, че ако отидем на този вариант за такива избори, големият риск е от още по-малка избирателна активност. Това означава вече наистина много ниска легитимност на парламент и на следващото правителство. Смятате ли, че с първия мандат би могло да се формира правителство? Логично е да се направят всички опити за сформиране с първи мандат, защото тогава се полага наистина да бъде съставено правителство. Тогава и вероятността според мен е най-голяма. А експертен кабинет ли е добър вариант в тази патова ситуация? Не сте доволни от сега действащите. За експертния кабинет големият въпрос е кой ще застане с политическа отговорност за този кабинет и как тя ще бъде разпределена. Това е явно, което партиите в момента трудно могат да решат. Имате ли идея да създадете нова партия, господин президент? Явно е, че от изказванията ви не сте доволни от това, което за местни избори, опасявайки се за това, получили, това не правите. Според мен това е неправилно да залагаме създаването на правителство и изобщо парламентаризма под знака на местните избори. И това, ако наистина действията на партиите и техните сметки са подчинени на предстоящите местни избори, това обрича на определено неуспех и работата в парламента, и най-вече работата в оставане на правителството. Според мен не трябва тези неща да се свързват. Това не е политическата логика, когато говорим наистина за отговорност, за съставане на правителство и за приемане на важни закони. Благодаря. Имате ли все пак идея? Чухте президента Румен Радев. Първия мандат за съставяне на правителство на първата политическа сила ГЕРБ-СДС ще бъде връчен в понеделник. Сега към останалите теми. Нов протест се подготвя днес на столичния булевард Сливница, където вчера живота си загубиха млади мъж и жена. 18-годишен шофьор ги помете, докато пресичат на пешеходна пътека. 22-годишният Явор и 18-годишната Ани са били двойка, на която предстоял годеж. Адвокатът на шофьора Димитър Марковски коментира в предаването тази сутрин, че водачът не е видял пресичащите. Според неговия разказ, на среща му е имало коли с дълги светлини, които може да са го заслепили. А бащата на загиналото момче е с призив за отговорност на всеки един българин, когато е на пътя. Без война. Сме във война. Децата ни загиват, полицията.
Това е трагедия. Дете, което съм възпитал, дете, което винаги... Проверете в КАТ. Няма едно нарушение. Спрете убийствата по пътищата. Днеска беше моето дете, утре вашето. Моля ви, спрете ги. След акцията на МВР в дискотека в Пловдив, собственикът на проверявания клуб с жалба до прокуратурата. Припомням, че клиенти се оплакаха, че всички 400 посетители са били съблечени голи, за да бъдат проверявани за притежание на наркотици. Полицията отрича да е имало превишаване на правомощията. До сега са проверени няколко заведения в Пловдив за наркотици, като са създадени 16 досъдебни производства. Обикалял съм доста по света. Никога не ми се е случило така да бъда проверяван в дискотека толкова много хора и да бъда държан толкова дълго време. Бях съблечен чисто гол, бях накаран да клекна, да ме проверят, да видя дали има нещо в себе си. Аз съм излезнал да се забавлявам, а накрая излезнах, все едно съм престъпник. Всички жени бяха съблечени, и жените, и мъжете. Нямаше човек, който да е влезнал на проверка и да не бъде съблечен. По време на коронацията на крал Чарлз III в Великобритания, България беше представена от министър-председателя Гълъб Донев. Негова дама е била дъщеря му Габриела. Изборът на облекло на подобни важни събития се превръща в акцент. По време на коронацията Габриела е била облечена в изумрудено-зелена рокля, а на тържеството след това в рокля в теменужен цвят с шапка. Тоалетите са дело на българския дизайнер София Борисова. На церемонията присъстваха и Симеон Сакскобургготски заедно с съпругата си Маргарита. Сакскобургготски е четвърти братовчет на крал Джордж VI, дядо на крал Чарлз III. Още новини очаквайте в емисията в 12, а сега тази сутрин продължава с прогнозата за времето, която ще ни представи Боби Лазаров. Здравейте! Днес времето ще се задържи облачно, хладно за сезона и с превалявания от дъжд. По-значителни валежи се очакват над югозападна и част от южна България. Там до полунощ е обявен жълт код за количества до 45-50 литра на квадратен метър. Максималните температури в страната днес ще са предимно между 12 и 17 градуса. В София около 13, 15 градуса в Пловдив и във Варна 14 градуса максимална температура. Предимно облачното и хладно време ще се задържи до събота. Тогава предстоят повече слънчеви часове и повишение на температурите. А към неделя превалявани от дъжд над планините и с грамотевици. Тази сутрин продължава. Успешен ден с BTV! Вие сте с утрешния блок на BTV. Денят на Европа. Честит празник на всички, които се чувстват европейци. Ние сме си европейци, казахме го по-рано и в предаването, чисто географски. Как България ще отбележи знаковата дата? Разговаряме в следващите минути с Теодор Стойчев, който е ръководител на бюрото на Европейския парламент у нас. Здравейте и честит празник. Здравейте, честит празник и на вас и на зрителите на BTV. Хващам се за лайт мотива на Европейския съюз, въобще като организация, обединяваща нации. Единство в многообразието. Слага ли България своя отпечатък, когато дойде датата 9 май? Опитваме ли се по различен начин да отбелязваме спрямо останалите държави и народи в Евросъюза? Опитваме се и успяваме. Това е най-хубавото, защото това, което, за което ще си говорим след малко, този спектакъл, който вече за пети път правим в България, 3D мапинг на сграда, който също е един визуален спектакъл, изключително впечатляващ, не се прави в други места. Така че в това отношение сме първи и единствени. За времето, в което се провежда този светлинен 3D мапинг проект и въобще това изкуство, светлинното изкуство на тези творци съвременни. Доказахте ли си, че въздействието на този тип послание е по-силно, може би, понякога от традиционните послания? Един човек да се появи и да говори нещо на дадени хора от една висока трибуна. Има ли по-силно въздействие, когато хората го виждат от познатите за тях сгради и градската среда? Според мен да, и това, което сме разглеждали като ефект от подобни спектакли, е безспорно по-силно, отколкото аз или някой друг се появи просто да говори. Защото тези спектакли винаги предават и послание. Посланията за ценностите на Европейския съюз, за това защо сме в него, какво точно искаме да направим с българското членство в Европейския съюз. Въобще въпроси, които задаваме, но по един много атрактивен начин, визуален и
усещането наистина трудно да се опише с думи, затова призовавам хората, които до вечера ще бъдат в София, да заповядат. Думата, която описва събитието, е заедно. Защо заедно избрахте тази година? Ами защото сме заедно в Европейския съюз, защото заедно градим своето бъдеще, заедно сме обърнали поглед към бъдещето, а не към миналото, и това е идеята на Европейския съюз. Заедно, защото трябва и да развиваме в Европейския съюз тези умения, които до голяма степен може би малко пренебрегва напоследък, за навлизане в дигиталната сфера, за въобще в цифровия свят. Затова и така един от акцентите на спектакъл до вечера ще бъде именно изкуствения интелект. Разказа минава през изкуствения интелект също. Въобще нещо, което е важно за и в контекста на годината на уменията, която започва днес, Европейската година на уменията, това да бъдем наистина по-адекватно подготвени за предизвикателствата на цифровия свят, за по-добре намиране на по-добра работа, по-добро образование, по-добра квалификация по време на целия ни живот, за да може тесно да получаваме по-добро заплащане. Ние имаме едно такова възприето усещане, че сме много напред в IT сферата. Смятате ли обаче, че трябва да продължим да полагаме усилия, казахте думата адекватно, за да бъдем адекватни и конкурентни на европейския и световния пазар по отношение на уменията и на професиите? Абсолютно задължително е, и това е нещо, на което трябва да се обърне голямо внимание, защото тенденциите, въобще развитието в дигиталния свят е много бързо. Ако не развиваш своите умения, много бързо може да излезеш наистина от актуалните тенденции пазара на труда. Докато си говорим, виждаме впечатляващи кадри. Това е от предходното издание на фестивала на светлините Лунар, част от отбелязването на датата 9 май. Нека да дадем обаче параметри за тази година. Кога започва, до кога гостите и живеещите в столицата могат да му се насладят? Започваме днес, де-факто не фестивала. Започваме с 3D спектакъл заедно, който ще бъде пред банята. Както е известно в София. Регионалния исторически музей се помещава в момента. Регионалния исторически музей, разбира се, в момента сградата. Но пред Централна баня, както е известно на столичани, в 9 часа започваме. Надявам се да не вали. Ще бъде изключително впечатляващо. Аз самия не съм гледал сградата, но никой не го е гледал. Така че с нетърпение очаквам да го видя. Но важно за хората, които не са в София и нямат възможност да дойдат днес, че могат да го гледат в YouTube канала ни от 9:30, както и в Facebook. Мога да ги намерят много лесно, Европейски парламент в България, а съответно от четвъртък започва Лунар фестивал в Лайц или фестивал на светлините, който ще продължи 4 дни, четвъртък, петък, събота и неделя. Нашия спектакъл ще продължи да бъде излъчван, но има още 22 други локации. И то на световни артисти, не само на български студия. Да, и говорейки за български студия, всъщност студиото, с което организираме МП студио, всъщност е световно студио. Те са в крайна сметка едни от водещите, които са и авторите на нашия мапинг. Те са едни от най-добрите в света. Ще бъдат събрани други артисти от целия свят, като в паузите между нашия мапинг пред Регионалния исторически музей, в рамките на фестивала, не до вечера, ще бъдат прожектирани и ще бъде прожектирана конкурсна програма 7-те най-добри мапинга от различни артисти от цял свят. Като 3 от тях ще получите награди накрая, като контекстът е именно уменията и Европейската година на уменията за това как да бъдем по-добре подготвени в дигиталния свят. Ще има и усещане за конкуренция и конкурсно начало, за което споменахте, което е чудесно. Бити ви само да кажем медиен партньор на цялото това събитие. Какво очаквате? Колко гости очаквате да се включат и въобще хора очаквате да се включат и да гледат? И какви са данните от миналата година? Данните от миналата година бяха за над 500 000 посетители в рамките на уикенда. Това е консервативна оценка, се оказа, че ние бяхме много приятно изненадани. Наистина София се промени буквално за 4 дена. Толкова много хора по улиците не съм виждал. Доброто време допринесе за това също. Надявам се и този път времето да е приемливо, тъй като подобни спектакли изискват да си навън, да им се наслаждаваш, да се разхождаш между различните локации. Сигурен съм, че има много хора пак, защото е нещо, което не можеш да видиш всеки ден. И не само в София, а в много други столици по света не можеш да го видиш просто така. Така София се присъединява към градове като Берлин и други столици в Европа и по света, които имат подобни фестивали и наистина са буквално туристическа атракция. Благодаря ви. Насладете му се. Днес е Денят на Европа. Отново честит празник на всички. Теодор Стойчев, ръководител на Бюрото на Европейския парламент, беше в нашето студио. А сега, финалните минути. Националната кампания Живот след инсулт започва днес в Велико Търново. Как да разпознаем първите признаци на инсулт и да окажем помощ? Марияна Трифонова работи по темата. Марияна, здравей. Здравей, Злати, точно така, и поводът е, че днес е денят на информираността за инсулт, Европейския ден за информираност, но
Давам думата сега на моите събеседници, за да бъдем максимално полезни на нашите зрители. Тук е Дорина Добрева, която е председател на Асоциацията за инсулт и афазия. Здравейте! Много е важно какви са симптомите на инсулта и могат ли те да бъдат разпознати дори от некомпетентните хора, близките на човека, който преживява тази травма? Разбира се, симптомите на инсулта са най-често три срещани. Те са много разпознаваеми. Това е провисване на устата или ъгъл на устата, видимо изтръпване или немощ в едната ръка и крак и завалване на говора или невъзможност да ви отговорят на семпъл въпрос, като това какъв ден е днес или как се казваш. Тези симптоми ние изключително сериозно сме онагледили в постери и информационни тристени, които са на разположение вече тази година на над 100 общини, в което на всяка една българска община всъщност, освен симптомите, има и място, където отново човек може да посегне към наша листовка и отново да се запознае с тези симптоми. А защо е толкова важно да бъдем информирани? Трябва да се реагира бързо? Времето ли е най-силната част при предотвратяването на по-сериозни последици или? Да, абсолютен факт. При инсулта всъщност времето е най-ценният резерв. Това всъщност гарантира бързо, правилно лечение и спасяване от инвалидизация. Така че времето е изключително ценно и реакцията на хората, които биха забелязали подобни симптоми, т.е. обаждането към бърза помощ и своевременната хоспитализация на такъв пациент в правилен център за лечение, така наречените строк центрове, е от изключително значение и гарантира спасяването на човешки живот. Това е много важно и за близките на тези хора. Тук е и Кирил Добрев. Георги Владов, извинявайте, който е координатор на Асоциацията за Велико Търново. Вие сте човек, който е преживял, преминал през този път. От тогава са минали 10 години. Кое ви помогна да се справите и кое е най-важното в цялата терапия? Ами, 13 години минаха всъщност. Това, което трябва да отбележа и е най-важното според мен, е точно свързано с нашето мото. Всяка минута е ценна. В моя случай ключова роля са имали, защото аз нямам много спомени и избягвам да се връщам към този момент, но ключова роля са имали близките и приятели, на които съпругата ми се е обадила. Какво трябва да се прави след прекаран инсулт? След прекаран инсулт най-важното е да се потърси правилната терапия, възстановяване на физическото състояние, както и на духовното, естествено. И за това е необходимо да има такъв тип институции и организации, които да подпомагат точно тази част и най-вече и самите близки, да, които евентуално да могат да окажат съответното съдействие. Да, благодаря ви. Очевидно наистина информацията в случая е най-важна. Точно това е и целта на подобни кампании като тази. Важно е да отбележим, че хората, които са прекарали инсулт или техните близки, могат да се информират къде в България има центрове за вторична помощ след прекаран инсулт, а цялата информация могат да намерят на сайта на Асоциацията за инсулт и афазия. Мариана, благодаря ти. Не губете времето си. Всяка минута е ценна и за нас, дори като работещи в медиите. Ще се опитаме и в утрешния ден да наситим всяка една минута с полезна информация за вас. Ще бъдем заедно с вас утре точно 6. Желая ви хубав и спокоен ден. До скоро!